Висшето военноморско училище отвори врати за новия випуск курсанти. Бъдещите морски офицери и техните родители бяха посрещнати на входа от командването на морско училище. В следващите 5 години 31 курсанти ще изучават специалностите корабоводене, корабни машини и механизми, военноморски радиокомуникационни системи за военноморските ни сили. Това е една моя мечта, по-скоро осъзната. И смятам, че това е въпрос на дълг и морал за много от българските младежи. Какво харесвам тук е, че има много дисциплина, строгост. Това са лично неща, които на мен много ми допадат, много ми харесват и винаги съм искал да бъда част именно от това училище, в този колектив. 12 са новоприетите курсанти в най-новата специалност – кибероперации. Вярвам, че ще получа необходимата на подготовка, както в технологична и в военна среда. Нали, киберсигурност е свързан с техника, с компютри, а това е бъдещето. За по-качествено и модерно образование в морско училище е изградена и нова лаборатория за дистанционно управляеми апарати. В нея чрез симулатори ще се провеждат курсове за обучение на студенти и курсанти за управление на дронове. Висшето военноморско училище, използвайки за сега собствен ресурс, придоби ред летателни апарати, като към настоящият момент имаме възможност да използваме 7 дрона. Бяха придобити и 2 системи за симулации, които да облекчат подготовката на операторите и по този начин да спестят ресурси, пък и да осигурят безопасността на подготовката, тъй като управлението на дронове никак не е лесно. 19 момичета и момчета ще се обучават в тристранния проект на Висшето военноморско училище, Военно-медицинска академия и Медицинския университет във Варна в специалност военен лекар. Аз давна искам да бъда лекар и когато разбрах, че мога да съчетая лекарят с това да изпитам характера си и да премина през тази система и всички тези изпитания, бях много окуражена, много мотивирана и исках да опитам и това. Аз бях решил още преди изпитите, че ще уча специално с военен лекар и нямаше значение, че бях приет обикновена хуманна медицина. И нямах голяма дилема, бях си го решил предварително. В следващите 40 дни курсантите ще преминат военно обучение, за да усвоят армейските устави и порядки, след което ще положат военна клетва.